Здравейте! През последните месеци сме свидетели на драстично покачване на цените на основните стоки и услуги. Това намалява покупателната способност на нашите средства ежедневно. Но кои всъщност са основните причини за високата инфлация в момента? COVID-кризата през 2020 година наруши веригите на доставки в света и доведе до недостиг на стоки. Държавните помощи и печатането на пари генерираха голямо търсене на всички нива. Войната в Украина беше инфлационното масло в огъня. Нарушените доставки повишиха цените на повечето суровини. Основно енергията, която е част от почти всяка стока и услуга, до която се докосна. А какво могат да направят централните банки, за да контролират температурата на икономиката? От една страна, променят количеството на парите в обращение. Видяхме, че след началото на пандемията централните банки започнаха да наливат пари в икономиката. Сега този процес се променя и започват да изтеглят пари от пазара. Понижаването на основните лихвени проценти близо до 0 беше другия механизъм на централните банки, който използваха след първото затваряне следствие на COVID. Това улесни условията за кредитиране и повиши потреблението. В момента централните банки променят стратегиите си и започват покачване на лихвите. В тази ситуация предполагаме, че част от обществото ще предпочита да спестява повече и да потребява по-малко, което ще доведе до директен спад в търсенето и охлаждане на икономиката. А как всичко това ще се отрази на най-разпространената форма на инвестиране в България – недвижимите имоти? При увеличение на лихвата от Европейска централна банка се променя и тази на вече отпуснатите кредити. Вноската нараства в зависимост от сумата и срока на кредита. Затова, предприемайки подобна инвестиция, е важно да се съобрази размера на финансиране, срока и вноската спрямо вашите доходи и пазарните условия. Освен първоначалното вложение, инвестицията в недвижим имот включва и последващи разходи. За поддръжка, за данъци и такси, както най-ценният ресурс – времето. Но основният риск при инвестицията в недвижими имоти си остава ликвидността или колко бързо може да превърнем апартамента си в пари. А не може да си продадем само банята, ако ни трябват пари, нали така? Тогава какви са другите алтернативи? UniCredit Bulbank предлага широка гама от възможности за инвестиране на средствата на своите клиенти. Едни от тях са взаимните фондове Амунди, които предоставят редица предимства. Имате възможност да започнете с малка първоначална сума, която да разпределите в различни активи, сектори и региони по света и да се възползвате от активно управляваните фондове на Амунди. Вие решавате кога да изкупите частично или пълно средствата си. Въпреки колебанията на пазара, редица от фондовете Амунди се представят по-добре от сравнителните си показатели и далеч над нивата на инфлация в дългосрочен план. Например, от началото на годината подфонда на Амунди Евросуровини нарасна с 30%. В дългосрочен план американски фонд Pioneer реализира 13% средна годишна доходност, което е в пъти над средната годишна инфлация за периода. Инвеститорите неминуемо преминават през пазарни колебания, като инфлация, война, епидемия. Но колкото и странно да звучи, рисковете предлагат и възможности. А какви са новите тенденции при инвестирането? Ние в UniCredit Bulbank сме убедени, че успешната инвестиция е комбинация от традиционните активи и тенденциите на бъдещето, като зелена енергия, нисковъглеродни технологии, водород и така нататък. Темата за опазване на околната среда, социалната отговорност и устойчивото управление се внедрява в редица големи компании в света и фондовете не правят изключение. Амунди е първото дружество за управление на активи в Европа, което въведе директивата за устойчиви финанси във всички фондове, които предлагат. Говорейки за инвестиционни тенденции на бъдещето, не може да пропуснем развитието на изкуствения интелект, електрическите и автономни автомобили, биотехнологии и други. UniCredit Bulbank предлага широка гама от фондове с различна стратегия, които отговорят на вашите инвестиционни интереси. Ние сме част от екип инвестиционни експерти в UniCredit Bulbank. На ваше разположение сме да ви разкажем повече за инвестиционните възможности, които банката предлага, за да вземете информирано решение за вашите спестявания. Заявете среща с инвестиционен експерт на unicreditbulbank.bg или попитайте в най-близкия филиал на банката. Марто, тебе притесняват ли те инфлацията и поскъпването на горивата? Не, аз ви изрежам за 50 лева.